всичко мога! С бой съм се родил, бой ще умре. Здравейте от Сливен! Днес времето тук е тихо и спокойно! Фащаме рибата от Сопот! Взимаме сол от едно градче, което е на 20 км от Бургас. Умария се казва градчето. Солиме в Бургас. Ядеме Созопол, може да отидем и до Мичурин, там може да се нахраним и се оригваме към Варна. Тук имаме много условия. Имаме море превъзходно, като стъпиш, не можеш да излезе. Това не е верно. Морето нашето е чисто и бистро. И въобще не е радиоактивно, мога да я кажа. Водата е топла, хубава и за пране. Гледайте. Всичко е... Което е? Това са естествени отпадъци, не са изкуствени. Естествен отпадък. Какво е това? Глас попала на любовта. От Варна. Откъде? От Варна. Момичеца. Елате при батко, бе. Заповядайте при нас. На чисто, топло и светло. Come with me. Разходица по берего. Плакс. Плакс. От мен не се струва. Ние правим все по-пълнована, за да помогнем на нашите приятели от Гърция. То всичко бърза като поща и само бабички айляк. На слънчице, но там са пощат и тросят за ноги не ляк. А пауне форкат, рой, рой на миросна девойко. Пауне форкат, рой на миросна девойко. Поздрави от Родопския край! Сега сътрудникът от Института за сътрудници ще ви отговори на въпроса с какво мисли българинът, главния или с гръбначния мозък. Главният мозък посредством гръбначния мозък дава заповеди към таза. Или нареченият гъс по-народно. Сега, и оттам и по-морката. Гъс глава затрива, ако смениме местата. Например, гъза го сложим отгоре, а главата отдолу. Някои хора просто мислят гъза си. Когато сложат чапка на главата си, тя подкади, когато пръднат. Гъс път да види. Това е поговорка, възникла именно по този повод. Значи, защо пък трябва гъза път да види? Защо не се казва мама път да види? Защото много гъзове пътуват напоследък. Много гъзове. Някои гъзове даже казали велосипед. Но повечето се возят в големи черни коли с черни стъкла. Защо? За да не видят, че за стъклото се крие един гъс с пистолет. Единия кара, другия гъс седи от задната страна. Когато се пуснат стъклата, ние какво откриваме? Първо, ти знаете, отсещаме по това, че се вози гъс, естествено, под миризмата, защото един гъс и смърди. По какво познаваме смъртта на един гъс? Ами по парфюма, разбира се. Познаваме няколко вида парфюми за гъс. Гъс Сен Лоран, Гъс Анел, номер 5. Познаваме също така Кензо, протютия парфюм Кензо. Всеки гъс се парфюмира с Кензо. Защото по този начин той прикрива своята гъзна миризма. Или гъзомирица. Лятно време гъза си тупи гъза в морето, а зимно време гъза му се скъсват гъза да карат ски. По газарските курорти. Газарите обитават София. Пловдив се обитава от майните. В Пловдив е и центъра на баланса на страната. Когато майните тръгнат към София, баланса се нарушава, произвежда се дисбаланс и населението натежава. Аз съм малко пловдивско момиче и отивам в София да си опитам късмета. Не стада, не ме прие големия град. Суета и празнично блести за мен. Тогава напускам, махам се, отивам в Гърция. Стоп! Искам да видя свят и да отида в някоя по-топла, по-южна страна, че зима идва. Що така без? Нищо не разбира. Що съм гръкослис, не знам си. И аз човека, human being, бинка, хюмнева. И аз искам да видя колко е хубав света, бе. What a wonderful А, няма визас. Как така с без визас? На къде сме тръгнали? Къде вървим? Human being. Човек. Дай ми виза ти, бързо виза извади. Никога си не давам аз опас в този час. И аз искам цветовете на дъгата да colors on the rainbow са толкова красиви така нали в небето. so pretty in the sky.
и виждам хората така да се здрависват ръка за ръка, ръка за ръка, нали това, нали, I'm the friend, и казвайки, какво правиш ти, бе, Сенк? Те наистина казват, обичам те, той някакси. I love you. Нямас, нямас, няма да пуснас, няма да пуснас, нямас, нямас, няма да пуснас. А също ми се иска да видя и Рио де Жанейро, те перфуми е те одемберо, ласо, нема да стане. Хайде. Няма да се занимаваме с индивида. Но да продължим нататък. Саламачкате. Аз бях прошляк, бях неудачник, бях черно-бял, бях половин човек, а вече хич ме няма. Довиждане, спомняйте си за мен. Темата ни днес е изчезващите неща. Какво изчезва от живота ни? Кои хора се стопяват пред очите ни? Там, застрашен от изтекване. Като се замисли човек, колко много неща изчезнаха. Мъжът ми изчезна, с една руса курва изчезна. Приятелите ми изчезнаха. Ето ми, аз също съм изчезнала. Животът е кратък. Появяваш се, за да изчезнеш. Как разбрахте, че ми няма? Разказвам виц, никой не се смее. В службата на всички дават заплати, на мен не дават заплата. Притисних се. Почвам се търся. Викам си, чакайте да вкъщи, там имам близки хора. Все ще ме забележат. Отивам при детето. Викам, татко, здравей. Той вика, ти ако ми беше баща, щеш да ме прати и да уча в чужбина. Айде, му се не. Абе, къде съм, бе? Ей! Почвам се търся. И в леглото ме няма. Жена ми там, а пак мен ме няма. А на моето място, шофьор. Дали си кормил? Къде си тръгнал, бе? Къде караш тук? Държи волан, сменя скорости. А пък, викам на жената, хей, какво става тук, бе? А тя, все едно, че ме няма. Знаеш какво състояние беше? Да не ти разправям. Той там, гол, парти волан. Аз си ти рекам, не може да бъде. Той аз ли съм, не съм ли? Щом държа волан? Аз не съм шофьор. Аз съм чиновник. Първият път, когато изчезнах, беше като забременя ленчето. Вторият път, като изчезнах, беше когато натрупах огромна сметка за талка. Това са двете ми изчезвания. Предстоят още изчезване, защото живота продължава. Със своя бит. Изчезнаха ми спестяванията, нямам спестявания. Това, което ми се появи е глупостта. Силна глупост ми се появи, да. Защото хората казват, изчезни глупак. Махни се от тука. Тъп. Махни се, глупав типо, ти гностар. Спомняте ли си, Господо, от недно бялото петно? Хубава пет! Не е това, да. Извинявай, тук какво ли е? Мое, що ме хопая, мое. Познавам цялата световна литература и вижда къде ме докараха. Тук направо не ми се живее, Ти тук си добре, ще завреш главата. Така. Ами аз като имам 5 деца. Къде да си я навреш главата? Да, трудно е. А кажи ми. Много си вреш главата, ти 5 деца, ти наистина. Много имаш 5 деца. Какво да ги правя, човек? Кое децата? Ще ги гледаш, ще копаш, няма начин. Ако искаш да ти дам мен да ме закопаш. Колко взимаш на закопан? За тебе? Да. Аз знае, че аз съм редък екземпляр. Аз съм професор и съм поет освен всичко. Най-много да ти взема за един хляб ще беше. За един хляб ще ме закопаш. Толкова ли струвам, един хляб ли струвам? Толкова сработи ли? Дай ме виждаш, за един хляб ще ме закопаш. Значи, добре, примерно, ако ние се съберем, примерно 5 души, ще направиш отстъпка, примерно за 3 хляба да закопаш 5 имата. 5 хляба. 5 хляба, човешко хляб. Толкова е за тебе, значи. Кафенето на изчезващите. Ето къде се събират те. Много неща в този живот изчезват. Тишината изчезна от нашия живот. Няма тишина. Навсякъде е само шум. Изчезна слуха. И не е по-добре. Ти си по-добре. Ладното е да не чудовеш. Ще ви чува. Добре е да не чуваш, отколкото да не виждаш. Така е. Изчезна ми способността за ерекция. Стикография малко. Аз най бях притеснен, когато ми изчезна добротата.
И както бях добър към ходата, така, изведнъж усещам една лоба. Ръцете ми вкотеняват. И извън мен тръгват към водата на жертвата. Дали добър? Много малка. Не се казва, не бивай. Сега трябва да кажеш как почва да ме топя. Аз бях най-добрият човек, когато познах. Добре, тъдрънка. Абе, златна душа. Рядка приятелка. Сърцето ми. Тупка сърцето ми, ако знаете. Бях готов във всеки един момент да помогна. Който и да е, където и да е, както и да е. Дете без майка. Накърни го. Пожар! Потуши го. Калинка без точки. Нарисува човек без проблеми. Създадох му. Лъжливо овчарче. Вързах му се. Куче без стопанин. Ухапване. Държава без бъдеще. Напускаме. Паспорт без виза. Остава. Грозна жена. Ожених се за нея. Красива жена. Друг ще се намери. Оркестър без име. Гледал съм го. Срамна болец. Прихванах я. Жена без морал. Случва се. Глад, мизерия, болести. Едно време, човек като е влюбен, отиде, доближи се, подсвирне, хвърли камъче, хване се за лука, закатери се. Ако ти обичаш, ще се качваш ли по стълбите? Никога. Идваме. Аз едно време, като си погледнах списъка, от 10 до 12 висях при цецето, от 12 до 3 висях под марчето, от 3 до 5 висях под гинчето и така цял ден. Ти къде си? Чакай, взимам, идвам тела при мен! Изчезнаха романтичните ухажори. Появиха се новите пичове. Вземи ми едно свинско. Ало. Ей, ще те трошим. Ей, ще те почупим. Кажи ти на цецето да сложи тя кокошката. Ало, муцка. Греят се очите, за да не видиме какви са емоциичките. И сега моята уравновесеност. Преди бях абсолютно уравновесен човек. Лежах, да се вика, изток-запад. Аз съм само север през цялото време. Но най-важното, знаете ли какъв човек бях? Пълен с ентусиазъм, мисли, идеи. Аз съм Гошо Хубавета, вечният ерген. На този полуостров няма друг като мен. Защото лок, аз съм за целувки и любов винаги готов. Аз всичко знам какви звуци се чуват в върховината, що е доплеров ефект, какви са звуковите честоти на тоновата стълбица. Аз знам кой е Макелсон Морли, знам латински, ям по секси, какво на кюбисиране. Кое е националното насекомо на САЩ? Какво е насекомо? Кой е САЩ? И кому е то национално? Защо подскачат зърната на мексиканския боб? Защо подскачат зърната на други работи? Защо подскачат ни зърна? Какво е зърно и какво е боб? Има ли друго нещо за подскачане? Какво бозае прилипа? Той бозае от зърното на мексиканския боб. Всичко знам! Всичко мога! И защо го знам? Не знам! Изчезва ми човешкия облик ми изчезва ми го. Изчезнаха ми го. Някой ми го изчезна, не знам. Просто не мога да се спра ли така. Някой думи искали да ще бъде. Побърк съм. Аз как чули, те така може. Спокойно, не дейте. Няма смисъл. Защо? Успокой се. Спокойно. Увесело на неща. Спокой се. Чуваш ли какво? Спокойно. Спокойно. Спокойно, не.
За да завършим тази сцена, трябва да ви покажем нещо още по-грозно от тези две физиономии. Изглед от квартал Обеля. Браво, браво. Изчезнаха хубавите мелодии. Изчезнаха и певците с дрезгави гласове. One day while strolling through the park, I overheard the birds' conversation. They didn't sing, Няма го вече. I love you, dear. Oh, my best, but I love you, Всичко това изчезна. means that I love you. Шуби-дуби значи, че аз те обичам. Ай, фали ще кажа. А сега да посрещнем новите гласове. Кадър ли съм? Ау! Ау! Мамо, тате, ей! Ей, публика, здравей! Искаш ли ме, мили ти? Банката ме заведи! Искаш ли ме, мили ти? Банката ме заведи! По дебелия юрган, всички тайни ще ти дам. По дебелия юрган, всички тайни ще ти дам. Honolulu-Madan, всички тайни ще ти дам. Honolulu-Madan, всички тайни ще ти дам. Шубидуп-тип-тубидидидум, рибидибидип-тибидибидидум, шабадап-тип-тубидидидум, шибидип-тип-тарадидидидум, всички тайни ще ти дам. Шибидип-тип-тип-тибидидидум, рибидип-тип-тибидидидум. Айде в мене. Няма по какво да гърмим. Дивече изчезна. Всичкото стоя дивече италианци го изнесе в Италия. В последно време много стреляме по италианци. Италианците са много малки, дребни на ръст и трябва големи зършми. Няма дивеч! Дайте ми дивеч! Здравейте, деца! Здравей, чичове! Ох, на Чича, сладките те! Чичо идва от гората, там вече няма мечки. Петьо! Да, С какво си играеш, моето момче? с мече! Ау! Дигни, Чичо, мечето малко по-нагоре. Така ли? Не го слагай пред тебе, Петьо. Защото Чичо е изнервен, може да направи някоя беда. Дигни, Чичо, мечето огоре. Ето! Дигай, казах. Ах, ти къси ръчички имаш. Нищо, Чичо, стой така. Гошо, вземи мечето там. Да, дето е легнало до Петю. Това ли? Да, същото. Айде, Гошко, казах. Дай го малко настрани. Като Петю? Да. По-вдясно, Чичо. По-вдясно, ако го да. Чичо сега ще оцели кой? Гошко! Айде, деца, кой ще вземе мечето сега? Ама, Чичо, защо Петю нема два? Гошо се отсъклял като идиот. Защото обичат сладолет. Чичо ще им донесе сладолет. Кой ще вземе мечето? Кой не е учил за днеска? Я да питам аз. Ти, Марике. Да, Колко е 3-3? не знам. Ох, не знаеш? Добре, 7 по 8. 56. Няма значение. Къде е госпожата? Госпожата къде е? Тя отиде до туалетната. Сега се връщам. Изчезнаха и симпатичните приказни герои. Вижте историята на грозното пате. Грозното пате.
Баща ми бил лебед, а майка ми папатка. Така съм се появила аз, грозното малко патенче. Защото те не успели да използват противозлепатъчни средства. Майка ми постъпи на работа в китайски ресторант. Заспа в ориза и повече не я видях. А баща ми умира всяка вечер в Большой театър. Спестих пари, за да си купя къщичка. Тя беше голяма с бели стени раховец. Преди да вляза в къщата, ми връзиха Джордан и Макдонот за здраве и ме поръчиха със сол и черен пипер. Такъв бил обичаят. Влязох в къщата, пуснаха парното малко по-силно, отколкото трябва. Аз иначе съм от рака нападка. Но сега усещам, че започвам да съм все по-печена и печена. Почнах да слаботя, да отслабвам, да чвърча и ти казах, нещо странно става с моя организъм. Това не е апартамент за папки. Двете буче се сборнаха апетитно да ми идваше да се ядям. Трътката още не беше така готова. И тук трябва да благодаря на своя спасител електрификация. Спря тока и апартамента се изтуди. Кой се оплаква, че не му работи парното? По-хубаво това не може и да бъде за нас папките. Обещаха ми да стана лебед, но не ми дават виза. Ще чакам пред лебедовото посолство. Но в живота не става така. В живота става ето така.
Това е да не хабиме лента повече. Какво изчезва от живота ни? Кои хора се стопяват пред очите ни? Изчезна спокойствието в жилищните блокове. Ето какво правят комшиите. Не можеш да го използваш бойлера днес. Банята и тоалетната са общи. Детето има запек в момента и се мъчи. Извинявай, моля си да сме бързо се върна от работа. Нямаме никакъв мод. Много те благодаря. Комшо, ще прощаваш. Абе, детето плаче, как беше тази мърчина? Шаро е още малко котре. Шаро, котралко. Хайде. Мам, стара, какво се сипе детето плаче, бъде мон да се сетим. Първе, аз някакси си потихо навън, Галено щипе бучките. Вън. Нямам сол. Захар също. Олиото ми е малко, доматите свършиха. Много звънеци, щом ще да знаеш. Да. Извинявай, че те притеснявам, ама понеже ме защипаха в трамвая, едни тинейджери им се скара врата. Така. Не си куша, жива си. И го намъжи се фарала там. Това не е седмета, аз не съм баба Пенка. Абе, свърши ми грана, защо не можа да си догледам филма повтора, да знаеш как свърши. Ще уредя една среща тук у нас, само ние двете, Марсел. Кога? Утре. Не. Той го догледал. И какво казваш? Зила, има ли някого? Зила, извикай Марсело бързо. Да, госпожо. Наслаждавай се на новия си меден месец. Обаждай ми се от Европа, ще те държа в течение. За Бога, как да се радвам на медения си месец? Подобна бомба с закъснител в ръцете си. Нямаш друг избор. Не, имаш. Да повикаш Едуарда и да й кажеш, че Лаура е бременна. Имам нужда от нещо хубаво. Нека си припомним хармонията в семейството. Ние мирихме, че ние винаги двама, винаги. Нашето влюбено семейство няма прах и мръсоти. После влизахме по лета, винаги двама, винаги. И си якахме задружно, чак до мрак. Хакахме си, якахме чак до мрак. Хакахме си, якахме чак до мрак. Мачкахме хлебарки, винаги с двама, винаги. Те с голяма, те с кафява. После тръгвах на работа, пък имах много тежка работа, работех по цял ден, чак до мрак и се работех и като кър, като вол и като бях. В работата ми знаете какви големи проблеми имах. Шефът на голям простак, всеки ми се искаш да му кача газ, обаче никога не успявах, майка остава.
После 2 ми чака да свърши работата и пак си ходвах към къщи. Отивах, купувах някакъв вестник и го подарявах къщи с такова голямо удоволствие. И си го четяхме двама, чак до мрак. После там, нали, чак до мрак. Чак до мрак. Баба, диви там. Аз го чаках да се върне от работа, аз го чаках и през това време. Аз му приготвях вкусна вечеря, след това след вкусна вечеря изпирах ризите и чорапите и му раздах аз хиляди деца. Кеф, голям. Но понеже много време го нямаше него, аз се тъпчих като свиня и запълнях с 1000 и Богдана. Бях толкова красива за него, че той се връщаше винаги на време. Чак да умра. После идваха приятелки, да си правихме маникюрче и се черкахме и после пихме кафенце и се пучихме. И сега излизахме и тук пускам и червил. Чак да умра. Чак да умра. И си покамвам приятелки тук винаги, защото той не ги понася и аз ги кане, когато него го няма. И си пием и си пучиме и си говориме много си бърбориме, много си клюкариме. Клю. Какво друго да кажем? Какво друго да кажем? Сетам, толкова съм затъпяла, толкова съм замряла, като една кокошка съм тая тук и ровя и клюскам просто. И понеже той толкова дълго ходеше на работа, аз какво да направя? Намерих си любовник от бусланци. И как... Искам да изляза. Гуси. Елате вечеря да седнете в тази вечер, ние сме готвили бубла мат. Можем и да го газираме. Това нещо е тапа. Когато дойде съпругът вкъщи, ние си слагаме едната тапа в ухото и другата тапа в другото ухо и не чуваме нищо, но казваме добър ден, добре ли, така ли, чудесно ми на деня, радваме се много, седни и хъпни един топа
буламач. Я да опитаме ние, хубав ли е буламач? Прелестен буламач. Защо ти се прибира в 6:10, когато трябва да се прибере в 5 часа? Това е другият въпрос, който ние му задаваме, за да подобрим настроението му вечерта. Освен, че ме подначи един топъл газиран буламач. Ако нямате нос, използвайте рендето Вьорнер, за да рендосате набързо доброто му настроение. Не, глупаво е. Давай, искаш да снимам? Не. Вие снимате в момента. Така. Ама вие го снимате всичкото това. Видовете глас, с които вие може да го изненадате неприятно. Другият глас е: колко е часа? Другият вариант е много кротичък. Колко е часа, къде ходите и тебе никакъв те няма толкова време, като предпочитате и се за тук прибираш, аз седя и нито и не зная ти къде си, а ти се прибираш толкова късно, защо те няма никакъв, аз тук саминка седя, а ти по цял ден на работа, бе ти къде ли си ходиш, парите къде са парите, които ти имаме за този месец да внесеш в семейната каса, няма би никакви, аз седя тук и се чудя ти къде си, какво ли да правя аз сама тук, ми какво ще взема и ще изчезна и ако отим, защото тебе те няма никакъв, толкова като се прибираш и като през нощта, аз не зная ти къде си, сърцето ми топти от притеснения, сърце няма никакъв вагабонтино, къде си ти няма се никаква, седя тук, сама и се вея като прани гасти на вятъра, вятър, косите ми веи. На моите плещи тежи цялото ми семейство. Взиме, лете, тук така, по този начин. Чакай малко да го потва на главата, че ми стъпнаха ръцете. А като се кача горе, ето за какво ме използват. Изчезнаха учителите авантюристи, шишиците, дето можеш да споделиш с него, да го покажеш за кафе. Ме завикали на кафе на рождени дни. Не, че не съм се напивал съм се. И много път съм падал, пак съм ставал, пак съм се напивал. Мъчно ми е, че няма вече така учители от моята характеристика, разбираш ли. Няма ги вече така хората с отворените сърца, да кажат 2-3 добри думи. Не, че не съм удрил, тупал съм някой, естествено. И до сега някой момче като ми казва, така, да го шипнат ваша мара, то се оправи. Ето, пенсионираха ме. Защото съм честен и откровен човек. И винаги съм държал за дисциплината. Не, че не съм мудрил. Се случва да цапнеш някой. Но аз никога не съм спестявал. Пък като среща да рече бе директора, съм си мислял да му кажа чукундури. И съм му казал, ти си чукундур, казвам. То после хори, рита, фърла, померя разни пили, чукове, триони. Но аз си знам, този човек съм му казал. На образователна система 100 пъти съм казал, вие сте съм ви казал котенца, бе. Котенца сте, бе. Викам, не сте лулови, бе. Трябва сте лулови да ви уважават като лулови. А вие викам, сте котенца, бе. И да, това, че стоим на село и стоим при жената, те пак ще ме потърсят. И до сега ми се обаждат с ученици. От Нью-Йорк ми се обади на моя ученичка. Нема кой да ми шибне, да викат ваша мара да ми сплеска бушова, казва. Такива неща. Изпрати ми викам пари, изпрати ми викам покалата, и ще дойдем в Америка и не само на тебе, че ще откършим ваша мара. Но кой ти искаш? Аз за шамар ли? Не се искам. Една вкъщи прием жената, кафана, бой, пребиваме. Она казва, защо? Защото те обичам, викам, за това да бия. Викам, кучето, като го бия, то знае, разбира и изпълнява, защото го бия, казвам. Те ако не те бия, как ще изпълняваш? И себе си бия по някой път, както си лежа, си спа, стана, па взема една талпа, па се бия. Тук горе за това ме е сплеснато. И ме викат по конференции в чужбина, казват, що ти е сплеснато? Викам, защото се бия. И други хора са ме удрали. Не мога без бой. С бой ще се умра. С бой съм се родил, бой ще се умра. Аз, когато съм се родил, майка ми е фанала едно, разбираш, джезве. И джезвето тук по главата ме е праснала. Аз затова съм си станал учен човек и съм преподавал. Въобще боя, той изгражда.
Той не да разгражда, той изгражда. Сега не ги бият, сега само мъмре. Не мога да мъмреш, брат. Не можеш. С едно Хана Спаруга да мъмре. Не. Все едно Симеон да мъмри, разбираш ли, войниците, кога са се били на шипка, разбираш ли, горе, на Клокотница. Аз Сапун, колко пъти съм му казвал, викам, ти дай, викам, 2 кила моркови, а после викам, минила в Сърбия и ми се обади по телефона, защото казва жена ми, няма салфетки. Викам, няма, защото едното не може да се измери с другото камионче на детето, което му купих за Нова година. И вчера ми се обаждат, че Майкъл Джексън, защо не съм му бил уважил на рождения ден с дъщеря ми, Димитричка. Да сме се събрали в Брацигово, развиеш, на хижите, развиеш, да ходим нагоре, да копаеме картофите. Че човека иска натюрел. Не, че нямаме чукови и триони, и не, че примерно сме бедни, да кажеш да не можем да се отворим 2 врати. Не. И жена ми, и тя да вземе, разбираш, да се качи на един кон път, да се цапнат, разбираш, къде горе, Шумен в една табела. Та погребвахме вчера. Та не мога пък после да я изварим, защото си бех забравил в ковчега. 3 ролекса, разбираш, си бех забравил. И всичко това, аз трябва, разбираш, да го пренеса, го напиша автобиография. Добре, че издаде Джордж Лукас, ми дава и пари, вика, издай автобиография. Аз не, че нямам чалма, ама поне съм си гръб по националност. Вижте как изчезна и класическото изкуство. Какво е, брат? Аз съм Шъпсъл. Къде се е? Бушон изгорал. Тук съм Гъс. Седем на един ред. Кеси ми гледам на един... Гледам къв се мета под една сцена, бе, батко. Аз гледам същото, някакъв почал погашник, бе. Същия го гледам аз, бе. Абе, ние да сме на едно место, бе. Ало, на кой ред си, бе? Кажи, бе, Бушон, аз съм на 6-ти, бе. Махне ми къде си, бе. Изпееха ми музика, бе, батко. Къде? Мале, тук съм. Видиш ли, бе? Ролекс е дето влез. Гледай се, работа ми. Обърни се, бе, капут. Да, кажи. И какво? Знаеш как готин фаян са пуснали горе, къде е Солунска? Къде е на Дуцисто? Не знам, бе. Чакам. Обади ми се до вече да ще не знам какво да правим с жената. Ще го докарам. Не знам, мога да работава да ми. Трицко, чакай, че един ме пречи. Да. Обърни се, бе, Левандър. Стига. Да. Не супер топи, трябва да прекараме къде. Скивай сега този театър, че ти направим. Подвалка, гледай се, без да гледам. Пай се, чувам. Това тук не ми. Гледай, наведи се. Супер си. Знаеме се от школата, абсолютно. Наведи шефа. Къде не се пострипал? Гринго. Виждаш ли, бе, къде не се пострипал тук пред мен, че съм събрал пистолет? Айде да свърши. Това е, концерт, край. Да можеше да изчезне и земното притегляне.
Всичко знам! Всичко мога! С бой съм се родил, бой ще ме. Здравейте от Сливен! Днес времето тук е тихо и спокойно!